честе! Яко, ама не мога да го стигна! Забравих си блокчетата, честито! Аз имам много. Здравейте, аз съм Darkfire, това е първият ми клип. И днес имам с един мой приятел, тук що започнах, без да искам да. Дома меч! О, не, аз ще те бия с кирка. Омага, бъди умната атака. Ти къде си, на главния ли си? Не, отивам към едно малко островче. Аз отивам на главния. Главният е тъп. Обрах го. Лъжиш ме. Обрах го, да. Така е. Не е честно така. Как? Да обирам островите ли? Да. Да ги обираш, аз не бях почнал, поне има диаманти. Още една диамантена кирка. Текстчър пак. Текстчърс пак ли ще играеш? Не знам, просто го казах. Просто тук що го казах. Yes! Най-после умря. Нали знаеш, така че се губиха айтемта? Опа. Взел си най-хубавите работи. Не. Ще се крият като подла мишка. Или не? Чакай, ще потърся крафтинг. По-скоро ще направя крафтинг. Имам 4 дърво. И ще си направя един нагръбник и едни панталони от диаманти. Ето. А пък ти нямаш още нищо. Направо да съжалявам. Аз ще те бия с кирка. Аз ще бия с голдън... С голдън апъл? си. Не. С глоустоун. Да. Не ми все тая. Виждам къде падаш. Да, и не ми пука. Близко до главния си. Оха! Има ли лък? Ще размажа. По-добре. Инфинити лък. Това е респект. Респект лък. Да. Ужас. Пречукаме. Почва ли PvP-то? И дъма всичко. Лъжиш. Не всичко. Дъма ми... Дъма... Не, добре, исках да те стресна. Как не те целя? Ти падна. Не съм. What's the hell? Имам invisible potion. Как се виждаш? Как? Виждаш се заради... Балончетата, да. Ама не можеш да ме бутнеш. Мога. Не можеш. Да, не мога да преписна. Те нося за винаги. Не! 7:23. Майко мила! За 7 минути и 23 секунди ли? Да. Ама и ти не можеш да ме бутнеш. Знам. И ще се скрия. Тук ли си? Да. Не си тук. Не можеш да гледаш моя таблет. Така виждаш къде се крия. И по погрешка го сложих. Стига си гледал. А къде си? О, да, си свалих бронята. Зомби! Къде? Супер, да не те уби. Тебе. Мен няма да ме намери. Но. Мен никой не може. Аз съм не... Нощ ли е вече? Вече нощ ли е? Не! Умря ли? Да, умрях. Ужас. Направо те съжалявам, човек. И аз се съжалявам. Познаеш какво ще бия? С Diamond Patch? Не. С какво? С табелка!
Да ти я набия в главата! Биеш табелка с табелка ли? Да, Та няма смисъл. има. Ти си табелка. Да. Кликнал си, нали? Не, Кликнал си. не съм. Не ти се вижда никнейма, така че си кликнал. Аз съм си invisible potion, човек, аз съм невидим. Не си майко, от при зомби е толкова тъпо. Отивам да си взема крафтинга и ще си направя дъма меч. Много хора ме питат какъв ми е скина. Еми такъв какъвто трябва. Между другото, никой не ме е питал какъв ми е скина. Забрави ли, че снимаш? Да, знам. Не съм забрал. Къде ми е крафтинга? Ето го. Yes, сега те пречуках. Аз те пречуках сега. Аз имам даймонд меч. Аз пък имам Diamond Enchant над меч. Излъгаме. Не, крия го. Еми добре тогава. Крия го в дъното на ръкава си. Уахахахаха. Сблъка, моли. Не, щях да падна. Аз съм скрит. Аз съм на най-хубавото местенце. Не си на най-хубавото местенце. Защо? Така ли мислиш? Къде си? В дъното на главния остров. Ох, ти измамник, Измамник съм! За да се скрия и го намерих и принципно в дъното на маповете за PvP винаги има. Съжалявам, човек, такъв е живота. И ти си по-развития. Сега трябва да бия с някакъв тапашки скелет. Откъде ще? Топашки све... Аз ли? Не, скелета. Аз не знам къде е този скелет. Майко, ти си толкова тъп. Кой, аз ли? Да, ти! Защо? Ако ти кажа дали ще ме пребиеш, не, ти не можеш. Да, бе, да. Да, не можеш. Да те пребия ли? Имам вече Sharpness 2 меч. Не, нямаш къде, в ръката, че ли? Не. Да, бе, да. Не, в ръката, че е таблета. Аз говоря в Майнкрафт, съжалявам. Не си ме разбрал. Да, 40. Сега ще пречукам. Знаеш ли с какво? С какво? С блокче! Виждаш ли къде съм аз въобще? Не знам. Аз не виждам никнейма, тъй че съм добре. Аз съм добре, защото... Чакай. Виждаш ли аз къде съм? Да. Сега, ако те убия, не ми се сърди, молята. Искаш ли да те убия? Iron меч срещу... Аз имам дъма броня, пич. Баси, къдеци. Не съм измамник. Измамник си. Защо? Така. В главните острови винаги има такова. И не съм ти взел айтемите, поне се радвам. Не е вярно, че винаги мамиш. Не мамя. Какво съм измамил сега? Кажи ми. Сега не си измамил. Но винаги мамиш. Не е вярно. Това, че читам... Винаги започваш да си властен. Крипър! Да ти избухне в лицето. Гръмна, ама не ме уби. Гадно. Гадно за теб, хубаво за мен. Имаш ли храна? Не, нямам. Аз имам торта. Имам и 4 пържоли. Добре, сега какво ми се фукаш? Не ти се фукам, слагам торта. Казачи. Като дойдеш на главния остров да си щастлив и ти да си хапнеш. Искаш ли така? Ама защо при теб е... виждам те, човек. Няма... Знам, че се опитваш да ме убиеш. Не, ще търся, защото знам, че ти ще ме пребиеш. Щом знаеш защо. Искаш да ме... Не се опитвам! Няма да Арде! Да, спокойно. Там съм ти дал торта за подарък. Оставил съм най-глупавите работи. Да, осъзнавам. Оставил съм ти торта.
Най-глупавите. Вау, колко глупави айтъм и диамантен меч. Много глупав айтъм. О, да, забравих. Дама не е енчантнат. Сега искаш ли да се бием? Вау, златни ябълки, колко тъпи айтъми. Искаш ли да се бием? Чрез почта. И тук. Кое е по-силно, ченмил или кожа? Ченмил. Кожа. Не е вярно, ченмил е по-силен. Това знака го каза, че излъгам. Да, бе, да. Да. Откъде знаеш? Защото знака Дидоджи каза, че ченмилът е по-силен от другото. Как се... От кожената броня. Да. Откъде да влязам? Излезеш. Да. Имаш ли блок там? Изкачи се догоре. Ще си ям всичките ябълки. Намерих лапис. И ще енчант на меча. Дано ти се падне най-гадния енчант. Ти винаги това искаш. Не искам. Лошо за другите. Не е вярно. Играем се пак Skywars. Не играем Skywars. Да, ма играем PvP. Играем Friends Shop. Трябва да се бием все пак. Знаеш ли какво означава Friends? Не. Защо не се... Опа! Ужас. Шахне с деп. Виждам ти никнейма. Защо си енчантваш всичко? За да се опитам да те бия. Да ме биеш. Забрави ли, че съм и с дъмна броня? Не съм. И то енчантната? Не съм. Но аз Виждам съм ти по-добрия на никнейма. Майнкрафт. Моля? Но аз съм по-добрия в битките на Майнкрафт. Да, ама аз съм скрит и няма да ме набереш. Сигурно. Нали знаеш, че за да го щупиш? Нямам кирка. Кой е гръдо? С каква кирка? Каква кирка ти трябва? Каква кирка имам ли? Не, каква кирка ти трябва, за да го щупиш? Каменна. Дървена, каменна, айрон, диамантена или голд. А знаеш ли аз каква кирка имам? 2 диамантени. Но можех да ти дам едната, ако можех да изляза, защото сега съм се скрил. И ме е страх да изляза. Ма няма... Защо не ми дава меч? Да си направя. Ти имаш ли диаманти? Да. Имаш страхотен енчант. Тъй, че можеш да ме пречукаш. Тъй, че се радвай. На мен това ми е целта. И това не биваше да ти го казвам. И аз знам, че ще те пречукам. Така ли? Така. И ти не знаеш сега къде отивам? Защото ти виждам никнейма. Имаш Invisible Potion, нали? Не, нямам Invisible Potion.